На 25 декември 2006 година семейство Уолър трепетно се подготвят за коледната вечеря в дома си в Глендейл, щата Аризона. Те ще ли да прекарат празника с всичките си вече пораснали деца, ще ли да си разменят подаръци и да правят всички тези уютни коледни неща, които правим по празниците. Когато обаче най-големият им син Райан не се появява на коледната вечеря с приятелката си Хедър, семейството са много разтревожени. Те решават да отидат до домът му и да видят дали всичко е наред, но когато влизат в домът му, те заварват ужасяваща гледка. Нещата обаче не винаги са такива, каквито изглеждат. Здравейте, аз съм Кристина, а вие сте с Guilty as Charged, българският криминален подкаст. 911, what's your emergency? Но да започнем от начало. В коледния ден цялото семейство се подготвят за вечерята. Готвят, поправят къщата, слагат масата, знаете как е по Коледа. Когато вечерята започва обаче, най-големият им син Райан така и не се появява. Те са очаквали, че Райан ще се появи на вечерята заедно със своята приятелка Хедър, с която отскоро живеят заедно. В един момент всички се събират, вечерята започва, но следа от Райан и Хедър няма. Бащата на Райан, Дан, решава да му звънне. Звъни, но отговор така и не получава. По време на вечерята Дан все повече и повече мисли за това, че синът му го няма. Няма как Райан да е забравил, че днес е Коледа и да не се появи на коледната вечеря. Затова той пробва отново да му звънне, но отново резултатът е същият. Когато коледната вечеря приключва, Дан вече е изключително разтревожен. Затова той решава заедно с съпругата си да отидат до домът на Райан и да проверят дали всичко е наред. Те стигат до къщата му, звънят на звънеца, чукат на вратата, викат името на Райан, но отново няма отговор. Тогава те решават да звъннат на полицията и да помолят да им бъде направен така наречения welfare check, което е нещо, което американците съм чувала доста често да използват. Предимно се използва от хора, които са на далечно разстояние и няма как физически да отидат и да проверят свой близък дали всичко е наред с него. Когато, например, няколко дни не са чували свой близък роднина и няма как да отидат до него, те се обаждат в полицията и казват: не съм чувал еди си кого от толкова и толкова дни, моля да отидете да проверите дали всичко е наред с него, и тогава един полицай има ангажимента физически да отиде до домът на този човек. И според някои източници, мисля, че се различава това правило в различните щати, но в някои от щатите този полицай няма право да си тръгне, докато не се увери, че даденият човек е жив и здрав и всичко е наред с него. Дан и жена му чакат в продължение на 3 часа да се появи полицай, който да направи така наречения welfare check. Когато полицаите пристигат, те правят същото, което Дан и жена му вече са направили. Звънят на звънеца, чукат на вратата, викат Райан, но отговор няма. Тогава полицаите решават, че вече е критично и трябва да влязат в тази къща. Те се опитват през входната врата, но там нямат успех, затова решават да отидат на задната врата и да пробват там. И докато си играят с ключалката, опитвайки се да я отключат, вратата изведнъж се отваря и оттам излиза не кой да е, а самият Райан. И в първия момент Дан е супер щастлив да види синът си жив и здрав, но в момента, в който го оглежда в малко повече детайли, той вижда, че всъщност Райан е всичко друго, но не и здрав. Неговото око е толкова синьо, че чак е черно, и е толкова подуто, че всъщност той не може да го отвори. Докато Дан оглежда синът си, полицаите решават да си проправят път и да влязат в дома на Райан. Те забелязват, че на дивана в хола лежи жена, и е много странно, че тази жена при цялото това нещо, което се случва наоколо, има полицаи, има хора, те говорят, тази жена не става, не се събужда. Спи ли? Когато се приближават обаче, те забелязват, че въпросната жена има огнестрелна рана на главата. Когато я проверяват, те установяват, че тази жена вече не е жива. Жената е 21-годишната приятелка на Райан Уолър, Хедър Клан. Сега искам да ви разкажа само по няколко думи за Райан и за Хедър, които са главните герои в днешната случка, но за тях няма много информация в интернет. Информацията за техните животи преди това събитие е много оскъдна, така че наистина ще бъда много кратка. Райан Уолър е роден на 12 февруари 1988 година в Финикс, Аризона. Той обожавал да свири на китара и мечтал да стане китарист. През 2004 година той започва да излиза с Хедър Клан, с която се познавали от деца, но приятелството им е разцъфтяло в красива любов и през 2006 година, годината в която се развива действието, двамата са предприели следващата крачка и са решили да заживеят заедно. Хедър е на 21 години, 3 години по-голяма от Райан, завършила е Глендейл Community College и е искала да продължи образованието си,
за да стане адвокат. Но Хедър никога няма да получи този шанс, защото животът ти е безмилостно отнет. И в момента, в който полицаите я откриват, те имат само един единствен заподозрян. Нейният приятел Райан Уолър. Те го питат какво се е случило и той казва, че не знае. Те го питат защо не се е обадил на 911 и отново той казва, че не знае. Те му нареждат да си вдигне ръцете, но Райан е супер объркан. Пита какво става, какво се случва. Тогава те го удрят, той пада на земята и отново пита какво се случва, не разбирам. Когато полицаите успяват да му сложат белезниците и да го арестуват, те го ескортират до полицейската кола, която чака пред домът му и го оставят да чака там, докато се върнат, запечатат местопрестъплението и си свършат всичката работа. Докато Райан чака в колата, а пък полицаите запечатват местопрестъплението, се появяват и парамедиците, които пристигат за да проверят дали има нещо, което може да бъде направено за Хедър или просто за да я провъзгласят за починала. Когато преглеждат Хедър, те установяват, че уви, наистина няма какво да бъде направено за нея. Райан прекарва в полицейската кола близо 4 часа и когато полицаите най-накрая си свършват работата, те се връщат до полицейската кола и откарват Райан в полицейското управление. Там те му правят снимки, взимат му отпечатъци, преобличат го в бял гащеризон и го вкарват в стаята за разпит. И тези кадри са всъщност най-известното и най-интересното нещо от този случай. Целият разпит продължава горе-долу 1 час. Ще гледам да сложа колкото се може повече кадри, без да бъда санкционирана, но ако искате да гледате целият разпит, ще бъде оставен в описанието. Светлината малко се промени, за което се извинявам. Разпита започва в 5 часа и 8 минути на 26 декември. Горе-долу 5 часа след като Райан за първи път им отваря вратата на дома си. Първоначално Райан е оставен напълно сам в стаята за разпит. При него няма полицаи. И от тези кадри ще видите, че той се държи изключително странно. Държи се за главата, сам се закопчава с белезници към масата, ляга на нея, пъшка и можете да видите колко му е синьо окото. Изглежда все едно някой много силно го е ударил. По едно време става и сякаш забравя, че се е само закопчал за масата и отново сяда на стола. Взима лист хартия, който е оставен на масата за записки и започва да го чете. На този лист хартия няма нищо написано, но Райан го чете изключително съсредоточено. В този момент детектива влиза и води със себе си фотограф, който да фотографира стъпалата на Райан. Те му казват да си вдигне краката на масата, фотографа прави снимки и Райан повтаря: много ми се спи, искам да спя, и детектива му казва, че и това ще стане рано или късно. После Райан пита може ли да си отида вкъщи и детектива казва, че ако ще ходи някъде, той трябва да отиде в болница. Райан объркан го пита защо, заради това ли, и сочи към окото си. Когато детектива потвърждава, Райан пита много ли е лошо и детектива казва да, много е лошо. I just want to go to sleep. That will happen sooner or later. Alright, do I get to go home? I don't know. Should go to the doctor's, or you should go. Me? Yeah. Why? That? Yeah. Is it bad? I'd say that's really bad. После Райан казва искам да спя и детектива му казва имаш сътре, и се спира, поправя се и започва от начало. Ако имаш сътресение, нямаш нужда да спиш. Така казват докторите. Когато започва същинската част, вече са минали цели 30 минути и детектива започва с някои по-прости въпроси, като как се казваш, къде си роден и така нататък. Детектива пита Райан кой клас е завършил и Райан казва, че не знае. Детектива озадачен пита как така не знаеш и Райан казва не знам, искам само да се прибера да спя. Но детектива му казва, че няма да се прибере да спи. Малко по малко детектива захожда към темата и пита Райан дали си има приятелка. И Райан отговаря, но неговите отговори са много странни. Те са просто едни нечленоразделни звуци. Когато детектива го пита дали има приятелка, Райан казва «Аха». Когато го пита дали познава момиче на име Хедър, той отново казва «Аха». No? You know a girl named Heather? Mm-hmm. You know Heather's last name? Mm-hmm. What is Heather's last name? Детектива го пита как е фамилията, Райан отговаря Кайман, което не е вярно. Също така Райан казва, че Хедър е на 16-17 години, което също не е вярно. Детектива го пита какво се е случило с лицето му, Райан казва, че не знае. При повтаряне на въпроса от страна на детектива, Райан казва, че Хедър го е ударила, но е било инцидент. Когато детектива започва да го натиска, Райан казва, че всъщност Хедър, докато е правила косата на Кристина,
го е ударила без да иска. И Кристина е име, което детектива чува за първи път. Но Райан му казва, че Кристина предната вечер е била тази, която е седяла на дивана. What did she hit you with? Her hand in the eye. Did you guys have an argument? Not really, no. Not really? Uh-uh. What happened for her to hit you in the eye like that? She just hit me on accident. She was giving Christina a head. She was what? She was helping Christina with her hair or something. I don't know. Who's Christina? She's on the couch. Christina's on the couch? Детектива го пита коя е Кристина, каква е фамилията. Райан казва не знам, наистина не знам. Детектива го пита за жена на име Алиша и за мъж на име Ерик и дали знае кои са и какви са им телефонните номера, дали знае телефонния номер на Хедър, която му е приятелка, неговото гадже, но той казва, че не знае, наистина не знае. И след това отново за пореден път казва, че иска само да се прибере и да легне да спи. Детектива го пита какво се е случило предната вечер и Райан казва, че предната вечер си е легнал и е оставил в хола Кристина и Хедър. И като казвам каза, имам предвид, че детектива задава въпрос и Райан отговаря с аха и Детектива повтаря това, което Райан е казал малко по-рано, че той си е легнал и е оставил двете момичета в хола, като Кристина е била на дивана. Но този път Райан казва, не беше Кристина на дивана, Хедър беше на дивана. Детектива го пита как така, нали? Кристина беше на дивана, сега Хедър е на дивана и Райан казва, не знам, наистина не знам. Детектива го пита, не знаеш или просто не искаш да ми кажеш? И Райан казва, не знам, искам само да спя. Christina was on the couch? Heather was. Heather was on the couch. You told me Christina was on the couch just a minute ago. I don't know, man. I really don't. I really don't. You just don't know? I really don't, man. Or you don't want to tell me? I really don't know, man. I really don't. I just want to go and go to sleep, man. Ryan, you're not going to go anywhere. Детектива вижда раните по лицето на Райан и го пита какво се е случило с носът му, но Райан отново казва, че не знае и иска да спи. И почти целият разпит протича точно по този начин. Детектива задава някакъв въпрос, а Райан или отговаря с аха и или казва не знам, наистина не знам, искам да спя. Това е почти целият разпит. Сега ще обобщя всичко, което знаем до този момент. Предната вечер в домът на Райан и Хедър са били Райан, Хедър и момиче на име Кристина. По едно време, докато Хедър е правила косата на Кристина, тя го е ударила и по този начин той е получил това нараняване на окото. В един момент Райан е решил да си легне, като е оставил двете момичета в хола и едната от двете е била на дивана, но не е сигурно коя точно, тъй като той доста си противоречи. Единия път казва, че Кристина е била на дивана, следващия път казва, че Хедър е била на дивана. Детектива пита Райан дали знае какво се е случило предната вечер в домът му и Райан казва, че не знае. Той му казва, Хедър те удари в окото и Райан казва, не ме удари Хедър в окото, Алиша ме удари. Виждайки, че нещата не отиват на никъде, полицаят решава да действа направо и да каже на Райан, виж какво, предната вечер в дома ти е починало момиче и Райан е шокиран. В този момент Райан вече има тотално различна история да разказва. Той разказва, че предната вечер двама мъже са нахлули в домът му през задната врата. Ричи и неговият баща. Те са носили със себе си 2 револвера и са простреляли него и Хедър. Детектива пита изненадан, къде те простреляха и Райан казва в окото. След това детектива пита и какво се случи после и Райан отново казва не знам, наистина не знам. И детектива казва много неща не знаеш, Райан. You and Heather were there. And then what happened? And that's it. Richie and his dad tried to break in to the back. Richie and Dad? His dad? Mm-hmm. Who's Richie? I don't know. След това му казва, че ако са го застреляли в окото с револвер, сега нямаше да водят този разговор. И Райан пита защо. И детектива казва, защото щеш да си мъртъв. И Райан казва, че и той така си е мислил, но ето, че е тук. Райан казва, че когато тези двама мъже са опитали да нахлуят в домът му, те са носили 2 револвера със себе си, първо са простреляли него и след това са простреляли Хедър в лицето и тя е заспала. Когато детектива го пита защо не се е обадил на 911, Райан казва, че просто е искал да я остави да поспи. В този момент детектива, видимо изнервен и не вярващ на ушите си, казва, тя е простреляна в главата и ти си я оставил да спи? В това няма никакъв смисъл и Райан отново казва, не знам, човече, наистина не знам. This does not make sense, Ryan. I
I know I didn't mean to, man. I'm sorry. I didn't know she was passing out. През цялото време Райан изглежда все едно не може да си намери място. Става, сяда, вдига си краката на масата. В един момент си слага краката на стола на детектива. Детектива му казва, че е време да започне да му казва истината и между другото да си разкара краката от стола му. В един момент Райан хвърля бомба. Той казва, че бащата на Хедър ги е застреляла и детектива в недоумение го пита как така бащата на Хедър ви е застрелял. И ако бащата на Хедър наистина ви е застрелял, това означава ли, че Ричи е брат на Хедър? Съжалявам, ако става объркано, но целият разпит е наистина много объркан. Райан отново казва, не знам, наистина не знам, искам само да си легна да спя. В този момент детектива вече усеща, че нещо наистина не е както трябва и казва на Райан, ела тук да те огледам. Той му хваща главата, при което Райан му показва да разбере, че много го боли главата, казва, че много го болят и краката и в този момент, докато детектива го оглежда, първо от едната страна, от другата страна и след това си затваря папката с документи и му казва, ей сега ще се върна. Когато детектива се връща обратно в стаята за разпит, неговото поведение спрямо Райан е коренно различно. Той изглежда загрижен. Той му казва, че ей сега парамедиците ще дойдат и ще го прегледат. Той иска да се увери, че всичко с Райан е наред и дори му маха белезниците. Когато парамедиците се появяват и влизат в стаята, отстрани се чува глас, който най-вероятно принадлежи на същия детектив. И този човек казва, няма да повярвате. И вие няма да повярвате, когато ви кажа, че всичко, което каза Райан, колкото и да е объркано, е всъщност самата истина. Райан е бил прострелян в главата и куршума е заседнал в черепа му. Той е бил застрелян през дясната страна на носът му, куршумът е преминал през лявото око и се е заклещил в мозъка му. През цялото време Райан повтаря, че е бил застрелян и никой не му обръща внимание. Дори детектива му казва, че ако ще ходи някъде, трябва да отиде в болницата, защото окото му изглежда наистина зле. До този момент вече са минали 6 часа, откакто откриват Райан в домът му. И не мога да си представя през какво е преминало това момче за тези 6 часа. И никой дори не му преминава през акъла идеята, че той може би не е виновникът, може би не е той човекът, който е убил Хедър, а може би самият той е станал жертва. Когато детективите пристигат в домът му и виждат Хедър мъртва на дивана, а пък Райан в съзнание и на крак, те са били като коне с капаци и веднага решават, че няма кой друг да го е извършил, няма как да не е Райан, тъй като Хедър е там мъртва, а пък той е тук жив и почти здрав. На никой не му преминава идеята през главата, че Райан би могъл също да е жертва. Всъщност най-голямата им грешка е, че не са му оказали спешна медицинска помощ, защото няма никакво значение дали този човек е убиец, сериен убиец. Те са длъжни да му окажат спешна медицинска помощ, ако нещо му има, ако нещо видимо има по тялото му. Но те не го правят. Всичко, което правят е да го ударят, той да падне на земята, да го арестуват и след това да го вкарат в колата, в която той чака в продължение на близо 4 часа, докато го транспортират до управлението са минали близо 5 часа, докато му направят всички тези снимки, докато му вземат отпечатъците и докато го разпитат са минали 6 часа. Това са 6 часа, в които на Райан е можело да му се окаже помощ и може би, ако му бяха оказали спешна медицинска помощ, щетите не биха били толкова големи. Всъщност, докато Райан чака в колата, парамедиците пристигат, те са там на крак, за да установят, че Хедър наистина е починала и никой не отива до полицейската кола и да каже, ето тук имаше още едно момче, на него му е много синьо окото, нека все пак да го погледнем, за да видим, че всичко е наред. Когато Райан е откаран в болницата, докторите установяват, че челюстта му е счупена и според някои източници това не е в резултат на огнестрелната рана, а вследствие на удара, който полицаите му нанасят, когато го арестуват. Поради тази причина, а и поради факта, че куршума е преминал през синусите му и са причинили инфекция, те не успяват да го оперират веднага. Първо трябва да се погрижат за челюстта, да излекуват инфекцията и чак след това могат да премахнат куршума от главата му. 2 дни по-късно успяват най-накрая да оперират Райан и да премахнат куршума от главата му, но докторите са принудени да изрежат част от мозъка му, да премахнат и двете очи и когато всъщност докторите го преглеждат, те установяват, че този куршум, който е заседнал в главата му, не е единствената огнестрелна рана, която Райан е претърпял. Всъщност той е бил прострелян 2 пъти, но вторият куршум го е засегнал много по-леко. Докторите твърдят, че всяка една секунда, в която Райан не е получил успешна медицинска помощ, е била от жизнено важно значение. Всяка една секунда, която Райан е прекарвал с този куршум в главата си, неговото състояние се е влошавало все повече и повече. И ако му беше оказана помощ малко по-рано, 6 часа по-рано, например, може би щетите нямаше да бъдат толкова тежки. В
крайна сметка докторите успяват да спасят едното око на Райан и той успява да вижда с него. Другото обаче е безвъзвратно загубено. Сега обаче, след като детективите знаят, че Райан не е злодея, за който са го смятали, те трябва да намерят кой е истинският злодей в тази история. Кой би искал да нарани тези двама души? И естествено, те се връщат към разпита на Райан, тъй като след като е бил достатъчно в кондиция, за да им каже, че е бил прострелян, може би части от другата история също е вярна. Затова те се насочват да търсят този Ричи и неговият баща. И те успяват много лесно да намерят кой е въпросният Ричи, тъй като Ричи е човекът, който е наемал къщата на Райан преди Райан. Сега тук ще има някои нововъведени имена, така че може да стане леко объркано. Може би ще направя някаква графика, за да можете да следите нещата. Тази къща, в която Райан и Хедър живеят и в къщата, в която се случва това действие, всъщност още преди Райан и Хедър да живеят в нея, в тази къща е живяло момче, което се казва Ерик. Ерик решава да си вземе наемател и тогава той се запознава с Ричи и Ричи се нанася да живее при него. В един момент обаче нещата между Ерик и Ричи не вървят и Ерик изгонва Ричи да се махне от къщата, не иска повече да бъде негов съквартирант. Когато Ричи напуска, Ерик си търси нов съквартирант и така при него отива да живее Райан. Докато Ерик и Райан живеят в къщата, Ричи на няколко пъти се връща в къщата под претекст, че иска да види дали има поща за него. Единия път разказва история, че имал игуана, която се била загубила и той ходил да я търси там в задния двор, потъмно. Ерик бързо му дава да разбере, че не е добре дошъл и му казва да не се приближава повече до имота. И всъщност нещата толкова много ескалират, че в един момент Ерик му вади пистолет и му казва: ако се върнеш още веднъж тук, ще те застрелям. Когато Ерик се изнася от къщата, на негово място се нанася и Хедър, с която Райан вече е във връзка. Според някои източници, между Райан и Ричи не е имало никакъв конфликт. Други източници пък твърдят, че в един момент Ричи се е опитал да сваля Хедър и е имало там някакъв конфликт. Но като цяло изглежда, че конфликта предимно е бил между Ричи и предишния съквартирант на Райан, Ерик. Но кой е Ричи? Ричи има дълъг списък с провинения и не е непознат на полицията. Той е арестуван за грабежи, въоръжени грабежи, нападения. Той дори веднъж е намушкал полицай, който се е опитал да спре въоръжен грабеж, извършван от него. Това става, когато той е едва на 17 години. Определено обаче крушата не пада по-далеч от дървото, защото баща му също има особено големи трудности да спазва законите. На 25 декември Райан и Хедър решават да гледат филм преди да стане време да тръгват за коледната вечеря у семейството на Райан. В един момент в дома им се опитва да нахлуе Ричи заедно с неговият баща. Изглежда, че двамата са решили, че тъй като е Коледа, в тази къща няма да има никой, тъй като всички празнуват със семействата си. Ричи и баща му са решили, че къщата на Хедър и Райан би била много лесна мишена, тъй като Ричи вече е живял в тази къща, има много добра представа кое, къде се намира и много добре знае как да отвори въпросната задна врата отвън. Когато Ричи и баща му отиват до задната врата и се опитват да я отворят, Райан чува това, което се случва. Отива до задната врата, опитва се да я бутне и да я затвори, но не успява и Ричи успява да си бутне ръката вътре до лакътя някъде, насочва пистолета и стреля 2 пъти. Единия куршум, както знаем, леко удря Райан, не го засяга толкова много, но другия куршум преминава през носът му, през окото му и засяда в черепът му. Райан обаче е паднал на земята и Ричи и баща му смятат, че той е убит. Естествено, че смятат, че е убит. Той е оцелен 2 пъти в главата. Няма как да не е починал. И тъй като те искат да се отърват от всички свидетели, а Хедър е свидетел, те насочват оръжието си към нея и нея я застрелват в главата. След това взимат всякакви ценности, които са успели да намерят в къщата, предимно електроника, китарата на Райан и се тръгват, мислейки си, че не са оставили нито един свидетел. Но са грешали. Няколко дни след стрелбата Ричи е арестуван, но на този етап полицаите нямат доказателства, за да могат да арестуват неговият баща, който между другото се казва Лари. Но в един момент майката на Ричи отива в полицейското управление и дава показания, че всъщност нейният съпруг Лари, бащата на Ричи, също е участвал. Няколко дни обаче преди делото да започне, майката на Ричи казва, че няма да свидетелства против съпруга си и иска да се възползва от брачната си привилегия, което означава точно това, че ако иска, може да не свидетелства
против своя съпруг. Без нейните показания обаче Лари няма как да бъде осъден, защото срещу него няма достатъчно доказателства. Но семейството на Хедър няма да оставят нещата така. Те се борят и успешно въвеждат закона на Хедър, който гласи, че когато става въпрос за тежки провинения, тази брачна привилегия не трябва да важи. И човек е длъжен да свидетелства с нещата, които знае, независимо дали става въпрос за неговия съпруг или съпруга. И благодарение на този закон през 2011 година, 5 години по-късно, в крайна сметка Лари е подведен под отговорност и е осъден на доживотен затвор без право на замяна. Ако не беше този закон, ако семейството на Хедър не се бяха борили толкова силно, този убиец щеше да бъде на свобода. Що се отнася до Ричи, срещу него има предостатъчно доказателства под формата на ДНК, тъй като той е човекът всъщност, който си бута ръката през вратата и успява да застреля Райан. Райан прекарва 35 дни в болницата и когато го изписват, той никога вече няма да е същия и да води нормален начин на живот. Вследствие на травмите Райан получава гърчове до края на живота си. И за съжаление, един от тези гърчове през 2016 година, 10 години след нападението, е фатален и Райан губи живота си. Този случай за мен беше изключително тежък за разглеждане, поради факта, че имаме толкова много кадри и виждаме реалното му физическо състояние, докато го разпитват и докато го третират като най-долен престъпник. Никой в нито един момент не се замисли, че това момче може също да е жертва. Дори самият детектив казва: окото ти изглежда много зле, трябва да отидеш в болницата. Как да отиде в болницата при положение, че сте го хванали там и го разпитвате? Той не може на собствена глава да се вдигне и да отиде до болницата. А знаете ли кое е най-нелепото? Че когато арестуват Лари, не съм сигурна какво точно се случва, но според един от източниците е трябвало да използват кучета и тези кучета са го наранили. Когато нараняват Лари, той веднага се възползва от спешна медицинска помощ, но Райан нямаше тази възможност. Защо Райан няма възможност да се възползва от спешна медицинска помощ, при положение, че за Райан не е доказано, че е виновникът, че е извършителят, а на този етап, в момента, в който Лари го арестуват, полицаите вече знаят, че със сигурност той е виновникът. За мен това е лошо свършена полицейска работа и семейството на Райан завежда дело срещу полицейското управление, но няколко дни преди това дело да започне, то е отменено, защото защитата открива доктор, който свидетелства, че ако му беше оказана спешна медицинска помощ на Райан през тези 6 часа, резултата би бил същия. Няма никакво значение дали през тези 6 часа някой го е прегледал. Най-вероятно изходът от тази ситуация би бил същият, което е меко казано нелепо. Всяка една секунда с куршум в главата е от жизнено важно значение и това не са мои думи, това са думи на доктори, които са коментирали въпросния случай. Семейството на Райан смятат, че този доктор е бил подкупен с доста сериозна сума пари, за да каже такова нещо. В крайна сметка нито детектива, нито някой от полицаите е подведен под отговорност заради това, че Райан не е бил прегледан през тези 6 часа. И преди да приключа видеото, искам само да напомня, че в това видео имаше 2 жертви. Хедър Клан губи живота си също по особено жесток начин, но имам чувството, че нейното име се забравя при целият този фурор, който тези кадри на Райан предизвикват заради лошо свършената работа, заради тези дела. Сякаш името на Хедър потъва някъде там и е забравена, но нека не забравяме, че в този трагичен ден на 25 декември 2006 година 2 души губят живота си. Да, Райан го губи няколко години по-късно, но той го губи вследствие на тези огнестрелни рани. И защо? Отново, както и в предния случай, заради дребна кражба, заради една китара, едно DVD и някаква селска свада. Абсолютно ненужно погубени животи. Това е всичко за днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно. Ако е така, харесайте го, абонирайте се за канала и ще се видим отново в следващото видео. Чао!